Състезателят на варненския клуб Ичигеки Николай Николов завоюва титлата в категория до 35 кг при момчетата. След този успех 10-годишният каратист беше избран за най-добър състезател в турнира. В много успорван финален матч той победи Арсений Заякин от спортен клуб Кьокушин Спирит Бургас след две продължения. Бургаският каратист взе наградата за най-голям боен дух. Доста трудно беше, изморително, но той успя да се измори, аз го натиснах. За най-техничен състезател беше избран Мирослав Попов от спортен клуб Ичигеки Варна. С приза за най-малък състезател си тръгна 4-годишната Евгения Георгиева от Бургас. Децата се представяха добре, доста от тях имаха тежки така боеве, но разбира се, някои спечелиха, нали? Други загубиха, но като цяло децата бяха подготвени. Следващата седмица националният отбор по карате Кьокушин ще участва на международното първенство на без категории за мъже, жени, юноши и девойки в Съединените американски щати. Шампионатът е на 24 юни в Ню-Йорк. България ще бъде представена от Богомил и Зорница Костови и от Христо Йорданов.